Какво нещо е животът само? На едни се отплаща с пълна сила, а на други изобщо не им обръща внимание. За едни животът е едно, за други второ, за други съвсем различно нещо. Само че ние все още не можем да проумеем каква е същността на нашия мил и неповторим живот. Не се знае дали е неповторим, и това го знае само Всевишния или долно виждащия. Но какво всъщност е нашия мил скромен живот? Дали да отидеш до магазина да си купиш 4-5 тарелки с кюфтета и една бутилка вино и после да ги излюхаш на масата с приятели, или просто да седиш вкъщи, да чакаш сетният ти миг да дойде и да правиш нещо полезно както за себе си, така и за другите. Или пък може би третото, да работиш за семейството, да работиш за себе си, да работиш за който и да е, просто да си изкарваш по някакъв начин прехраната и да чакаш или да не чакаш, или просто да си живееш живота такъв какъвто е и такъв какъвто никога няма да бъде. Аз лично мисля, че моят живот е бил много полезен и в същото време не полезен за някои хора. По-скоро полезен за много хора, отколкото не полезен за по-малката част от хората, които аз си мисля, че познавам. И си мисля, че ако се върне времето назад, аз няма да направя нищо съществено, т.е. няма да направя никаква промяна, за да стане моят живот по-съвършен или по-несъвършен от този, който е бил и ще продължава да бъде занапред. Т.е. не бих променил нищо от моя живот. Край.